Да. От най-близките, може би от най-близките приятели. Не говорим за роднини. Роднините вероятно са последните, които трябва да разберат за това нещо. Така. И другото нещо е да оцени в каква ситуация, в какво положение на зависимост се намира. Ако е някое момче, което живее, или момиче, извинявам се, с родителите си. Ако има опасност то да бъде изгонено от къщи, а такива случаи има, нали? Значи съвсем не е подходящо по никакъв начин родителите му да разбират. То ще загуби средата, добре, и кога трябва да се каже тогава? Според мен, когато усети такива неща вътре в себе си, трябва наистина да започне да сподели. В крайна сметка родителите са му най-близките хора. Те не се знае как ще реагират, най-вероятно лошо, най-вероятно ще са много объркани, най-вероятно ще преминат през цялото това нещо самите те. Но във всички случаи, според мен, в момента, в който това нещо се усети, с кого да споделиш, ако не с най-близките си хора. Ти на кого първо каза? Аз не е имало така пред кой да се разкривам. Да ти кажа честно, не си спомня кой първо съм казвала или дали директно съм казвала. По-скоро никога не съм го прикривала. То си личи, в смисъл отношението ти към жените. Да. Постепенно с времето. Просто никога не съм го потискала. Никога не си го казвала на някой директно, за да го споделиш, че имаш това усещане, че така те вълнува. Понякога, ако се е наложил в разговора да уточни, или някой искал да уточни, понеже не е бил много наясно. Добре, обаче, как познаваш, че една жена е лесбийка? По какво я познаваш? Някои са изключително женствени, другите са малко по-агресивни, като движение, като походка, като отношение, дори ако искаш като глас. Няма нещо, по което да си проличи. Тоест нямаме някакъв тип на обличане, на поведение, на нещо, което да кажеш, ето тази е лесбийка, защото просто при общуването то се получава, когато човек почне да общува с някой, неминуемо се стига вече и до такъв момент, в който вече ли ти се досещаш и вече съответно продължавате по-нататък. Как разбираш, че една жена не е? Вече в процеса на разговора... Какви индикации? Първо подхващаш... Знам, че е трудно обаче хората да разберат за какво става. Значи, по някакъв начин подхващаш темата. Вече виждаш как тя реагира на това. Съответно, ако е някаква лоша реакция, сменяш темата. Ако виждаш, че тя има интерес, нали, или не реагира зле, продължаваш. Няма някакъв конкретен пример, който да ти дам, но това се получава в процеса на комуникацията с всеки човек е различно. Неминуемо вие ставате и по-близки, съответно и по-лесно се говори за тези неща. Но, извинявай, понеже го намирам за много важно, искам да се върна към процеса на разкриване, който той каза, че ако е зависим. Според мен, дори и да са зависими децата, би трябвало да споделят, въпреки последиците на здраве. Въпреки последиците, които би трябвало да има, защото иначе се получава следното, което за мен е още по-големия проблем. Значи те много време се крият, правят се на някакви, които не са, т.е. прикриват себе си, евентуално, нали, дори създават връзки, които, нали, родителите все пак чакат в един момент да има гадже, да има някакви интереси. В един момент родителите те приемат за един нормален човек според техните критерии и в момента, в който ти решиш да споделиш, първо е много трудно, защото до сега си играл някаква роля и те са свикнали с тази роля. Второ, изведнъж родителите са адски объркани, защото до днес те са те смятали за един човек, в един момент откриват, че всъщност въобще не те познават и почват и да се чудят защо се е получило изведнъж това. То не е било изведнъж, било е във времето. Да, но просто много дълго време това нещо се е криело. Ники, разкажи ти с кого първо сподели? Как въобще сподели на родителите си, на най-близките си хора? Как се случи това? Бърз процес ли беше или беше постепенно? Не, по-скоро постепенно беше. Започнах с, може би, най-добрите си приятелки. С тях започнах. Впоследствие, чрез сексуалните ми контакти, вече започнах да общувам с хора, които са гей в България. И в един момент, тъй като ми се обаждаха по телефона вкъщи и майка ми вдигаше, тя започна да подпитва какви са тези хора, що за хора са. Те бяха и по-големи от мен, аз бях може би на 16 години. И един прекрасен ден ми зададе въпроса: смяташ ли, че вършиш нещо, от което аз бих била разочарована и побъркана? И аз знаех точно, че тя точно това се опитва да зададе. И аз си казах: дай ми една седмица да ти отговоря.
При тази една седмица тя е била на успокоителни. Аз се консултирах с близките си приятели, с настоящия си полов партньор. И всички казаха, не дей да й казваш. И аз не се чувствах достатъчно силен, нали, в себе си да й кажа, че съм гей. И съответно и казах, че не смятам, че върша нещо така. Тя ми каза, за тебе се притеснявам за 3 неща. От наркотици, от секти и от хомосексуализъм. И аз си казах на ум, мамо, първите 2 не са, ама последното... Търсих една психоложка, която работеше с майка ми в студентска поликлиника. Тя ме познава от малък. Не можах тогава да я намеря, но в последствие я намерих. Поговорих си с нея и казах, искам да кажа на майка ми. Тя казва, добре, кажи, че си бисексуален. Аз викам, по-добре да й кажа, че съм гей, да търся бисексуалността в себе си, защото ако й кажа, че съм бисексуален, просто ще бъде... Ще каже, добре, като можеш да си с двете, едното ще го... Ще го притъпиш ще и го просто трябва да се махне. ще го оставиш и ще се опиташ, нали, да бъдеш с жени. Казвам не. Значи, дойде момента да възродим българска гей организация Gemini. 96-та година да заминем за Унгария на младежка конференция. Аз бях колко години им каза? Ами, значи, бях навършени 17 и не им казах, точно, може би 2 седмици след като навърших 17. Така. Майка ми откри и бяхме направили едно мини проектче към Фондация Отворено общество, за да ни финансира пътя. Така. И прибирам се вкъщи, тъй като бях малък, тя беше отишла да вземе парите от Отворено общество за билети, нали, за Унгария. Ти знаеш ли къде отиваш? Аз си бях казал, че отивам на антиспин конференция, което 1/4 беше вярно, защото 1/4 от конференцията беше на спин. Чакай ни зрител, разкажи. И много бързо сядам да ям и тя казва, къде отиваш? Впоследствие разбрах, че съм забравил папката отворена в моята стая на масата с проекта. Тя вече знаеше, но и аз бях готов да я разкажа и да обясня. После, ако искате, ще ви кажа. Добре, ще разкажеш след това. Здравейте!